Много готвен. Кечеш се. Огън! Огън! Искам огън да ми дай! Дай ми за огън! Стига, че ми усмърдя живота тук, бе. Пусна, на какво ще бъде? На какво? На какво ще бъде? Не дай бара! Българин. Виждаш ли ми шапката? Аз съм натурален българин. То се взимат от кудната, да. От гората. Виж колко съм се ударил, бе, човек. Виж тук. Преди 60 години паднах и се ударих. Преди 60 години. Добре, още му държи. Чакай, че нещо не се сложи в шапка, така трябва. Чакай. Да покажа българщината. Да снимем с шапките. Аз ще бъда... Аз колко ми оди твоята шапка. Не, и те върнат и калпатък. Охо, брат, аз съм като... О, Мариана, аз се мъчи. Чакай. Ми ходи верно, я не знам отида зад да се видя как съм, що съм. Откъде съм тръгнал, за къде ще съм? Това е много добро, човече. Къде съм? После ще съм правил костики. Не. Това съм добре аз. Да, верно аз. Я слушай от тестика, видите ли? Малко тести, само да... Не си кера, ти ще ми кажеш, че не съм. Моите това е само като мен, река. Аз не съм за нищо, ама ще ги слова да видя как всичко съм. Братле. Аз съм бил много варен. Здравейте! Аз съм от морски войски! Идвам, така, от пристанищите! Аз съм от специалните служби на Република България. Този е заподозрян в... Да? Девчо, мълчи. Кажи, оня ден какво направи. Чакай да се пусне. Чакай добре, пусне смисъл. Да не сме. И как? Виж, че записва. Абе, тъпанджия. Аз съм пуснал по вече. Те писни пращи. Аре да си, Девчо, кажи какво става. Ама какво ни бе? Как си ме забава, ти? Изглежда да ги бих. Спартава, де съм те. Чакай сега, чакай. Мълчи малко, бе. По-спокойно. Кажи какво направи вчера на блоковете. Спи, Девчо. Лекичко. По-бавно да чуят лоне встреща. По-бавно! Да вървя по улицата правен. Там срещах една така от руски произход. Красива мадама, като да кажа, че аз до кръста. Сега. Ама ти си много загубено лапенце, няма етата. Знаеш какво? Няма да викаш, няма да дереш. Ти си още бавничко. Кай така вървя! И сега ще кажеш, Ама какво ти изглежда? Кажи вчера какво направи на доковете, нали си от българските товарни там служби. Затваря ги проститутки и ги пратих за Испания. Добре, аз защо знам, че ти си направил нещо лошо? Ти си бил откраднал нещо там? Кажи ми ти на мене. Нищо за откраднал. Защо тогава ми се обаха по джет-семето на мене? В там българските там хора. И танкер за кораб ли го правиш? Само на туристи го разпродават, малко така с флекса го навязах. Флекса, бе, там е го на... Добре. Влез един танкер, ти можеш сега да вземеш 350 милиарда тона гориво. Къде ги си готов? Къде са тоса? Какво е те стои? ОМВ-то! Бе. ОМВ! Там ги пласирах. И то по най-добрата процедура. Колко на литър че даваш там? Че аз... Лев 50. Лев 50, така... Нещо намаление няма ли те за къде че дела повече литър? На лев 20. На лев 20, добре. Колко искаш? Да се пазарим от сега. Колко искаш? Ади бати кажи. Ади сега да си кажи. Ади, давам ти по лев 40 последно. Нали лев 20 бяха? Като си прави пазарите, лев 50 падам.
То с тебе на краша стигна до 3 лева да му съди, види. Добре, що ми скажеш лев 60? Моето не мога да го дам. Не, ти какво направи, момче? Ти тук... Айде лев 61. Нищо повече, нищо от тебе. Само лев 61. Айде, добре, мой човек се на лев 80. Лев 80? Да. Този път няма да сваляш, ще бе? Няма да свалям. Добре. Да си списти ръцете. Добре, 2 лева, сключено. Ама нали лев 80, как? Чакай, аз направо съм се разтаховал. Нали ли като не свалям? Да. Не свалям. Нали си стисна ми ръцете на лев 80, какво ти 2 лева? Викаш да не свалям. Стига ми се ръцете на 2 лева. Не, на лев 80. На 2 лева. Ти нещо ма притесняваш ти мене, нещо. 2 лева. Не 2 лева, лев 80 беше. Това е танкерово гориво, много здраво. Само за танкови. Добре, знаеш какво? Чакай сега, помисля, чакай са... За дизел говорихме, нали? Ча се обада на шефа се обада. За дизел говорихме. За бензин 9-8. Така за ефира си ме искаш и дизел на 2 лева. Дизел, да. Дизел лев 20 си купам. Дизела, сега са стина мерцети на 2 лева дизела. Айде да почнем да говорим за бензина. Айде за бензина да почнем да говорим. Няма какво говорим, аз ти говоря за бензина, лев 80 дизела. Ти дизел лев 20? Хората... Добре, бензина на лев 20. Не. Добре, айде. Добре, плюс новата. Колко искаш ти? 20 лева да продаваш бензин, литър ли? Лев 20 плюс новата отзад. Ти какво направи сега? Какво искаш? Лев 21 новата. Лев 10 лева. Да, тук ти си голям мошенник. Чакай сега да тъптам ти... Ау. Окей, бърко. Виждаш сега нещата с това начин. Значи, сключим сделката. Добре. Така. 2 лева, 3 лева. Ама танкера маям стенака да го тикам сега. Половината на вторище замина, другата половина замина към Италия, третата половина замина към Испания, четвърта половина ми остана под вода, не мога да я измъкна. Чакай малко, ти няма проблем. Аз съм част на вътре. Ще взех двете кукички, дълбока стръв и вадим. Не става. Що? Пробвах. Не си пробвал с мене? Много дърпа. Аз дърпам повече. Много дърпа. Последния път фанах другия скутер, тръгнах да дърпам, то ме завлече и чак до Италия. Тотално. Тя не сговорят на швабски, на фигите. Ти говоря, че аз съм по-добре. Вапа не може да скъпиш там, не ги от италианците, бе. Не ги тебе, те и на футбол не може да играят, бе. Казва пия, как и в те, и пак ще пия, айде. Казва пия, как и в те, и пак ще се напия, много зне. 9 часа. 8 лева, айде, чао, до свидание и всичко хубаво. Господа и дами, това беше от нас. Ние сме двама прости българи. То се Кретен, аз съм Ефтиен. Да ви кажа 2-3 думи за двама олигофрена. Той живее някъде, аз живея оттатък някъде. И като се съберем двамата, правим едно голямо някакво нещо. И цяла ми някъде и правим някакво нещо. Да, по-добре, те знам, че ти говориш глупости, аз нещо не мълча знам. Що мълчиш? Аз на момент. Ще удари козърката и. Козърката няма да се пипа, защото хапа. От козърката хапа. Айде, чао. Бай. Леле.